Здравейте хора, здравейте всички, които се спирате на това видео и на канала като цяло. Както тези от вас, които са гледали други видеа, знаят, тук обикновени хора си говорим за инвестиции. Коментирам моето портфолио и споделям моята гледна точка за аспектите в инвестирането, които са ме интересували във времето. Разбира се, като човек, който е търсил прогресивна възвръщаемост и пасивен доход. Така, за днес това, което съм подготвил, освен инвестиционния потенциал, е много интересно, поне на мен ми е интересно. Това е темата, която избрах за днес, с квантовите компютъри. Тя е много популярна напоследък. Но тук идва въпроса как обикновен човек като мен, и предполагам, че повечето от вас нямат докторска степен по физика, да изберем в коя компания да инвестираме. Днес ще коментираме малко сектора, ще потърся практичен метод за избор на компания и колкото се може по-информирано решение спрямо момента. Но да започнем от там, въобще какво е това квантов компютър. Максимално просто. Аз, понеже през годините съм се интересувал много и следя темата, срещал съм доста сравнения и обяснения за това какво точно представлява като процес. И най-много ми допадна едно сравнение с конвенционалните компютри, което представя нещата последния начин. Представи си един обикновен компютър, който решава задачи в последователен ред, докато стигне до решението. Квантовия от своя страна усеща всички решения едновременно и стига до решението много по-бързо. И така, от тук се замисляме, че приложенията на такава технология биха били безброй и то в редица сектори, като логистика, стимулации в химията, материалите, криптография, машинно обучение, всякакви прогнози, метеорологични, социални и така нататък. И така, технологията е в доста ранен етап като разработка. Дето се казва още в детската градина, има някакъв напредък, но все още има много малко надежни разработки, които имат практически приложения. По медиите и по сайтовете много се заглавят и обещават чудеса. Говори се за някакви научно-фантастични неща, но все още в по-голямата си част са само тестове и спекулации. И от тук поне моя подход към технологията ще е така любопитство плюс скептицизъм и много дисциплина. И така като инвестиция по-скоро се класира някъде между спекулата и казиното, ако трябва да сме честни. Сега с по едно изречение ще се опитам да отбележа едни от най-обещаващите разработки, поне според мен, и така, гледайки на къде се насочват основната част от капиталовите разходи в тая сфера, като ще отбележа само силните им страни. Тук съм подготвил един списък с основните по-обещаващи технологии, като съм написал името на технологията, кои компании инвестират в нея и горе-долу какви са силните страни. Първата точка е свръхпроводници. Тя по-силната черта е в алгоритмите, изследването на корекция на грешки. Ионните капани, по-силни в химията и вариационните алгоритми. Неутрални атоми, по-интересни за симулация и оптимизация. Квантовата фотоника, която е малко в sci-fi все още частта, силициеви спинове и квантово анилиране, което е единствената, може би, технология, която има практическо приложение към днешна дата. Може да разгледате и компаниите и самите черти, в които е силна всяка технология, и да ги анализирате по-подробно, като потърсите информация за всяка една от тях и да направите свои заключения, кое къде може да се приложи и какво може да се очаква от самата технология. Как да подходим сега към избора на компания? Аз съм подходил по един доста лесен начин. Направил съм си един шаблон с няколко точки и просто оценявам всичките компании спрямо тия точки. Като първа точка съм сложил проблем приход,
реална задача решава в момента разработката или каква ще решава в бъдеще? Има ли някаква оптимизация, която може да се приложи от нейна гледна точка към логистика, химия, финанси или някакви други сектори? Технологичен риск, тези технологии, които са по-така в sci-fi частта, технологичен риск, разбира се, е по-висок. Вероятността да не излезе нищо от тях също не е никак малка. Екосистемата е изключително важна точка и от потребителска гледна точка. Дали самата технология ще бъде достъпна през облачни платформи и ще има някаква общност, някакви обучения, която ще даде шанс на потребителите да стига до нея, или ще чака бъдещо развитие, когато всеки ще има личен достъп до нея. Бизнеса, приходи, парични резерви, самата компания къде може да издържи, колко може да налива в това, дали ще стигне до някакъв етап, в който ще стигне до някакъв пробив, много важна точка. Дали сама си разработва хардуера, софтуера, прозрачността на самия процес, защото много се спекулира с него като цяло. Знаете, повечето заглавия наляво надясно са абсолютни фантасмагории, паралелни вселени, черни дупки. Има доста хайп около повечето компании, които се занимават с подобни технологии. И на последно място, разбира се, стандартния фундаментален геополитически анализ на самата компания. Има ли някакви други ръкави на приходи? Съвсем обичайният стандартен фундаментален анализ със сигурност би бил от полза в избора на подходяща компания. И така, размишлявайки на глас, една добра портфейлна логика би било да се комбинира нещо между хиперскейлерите, които ще ни дадат повече стабилност, добра тествана екосистема, с някои от специалистите в сферата, които основният плюс на който ще е шанса за много висока възвръщаемост, тъй като при евентуален пробив с по-ниските пазарни капитализации има шанс за стотици, дори 1000% възвръщаемост. И така, като заключение, ще изкоментираме рисковете, размера на позицията и хоризонта. Реалността стои последния начин. Наистина може да минат години до истинската квантова полза и някакъв пробив, който да донесе някакъв плюс изобщо на потребителя или на бизнеса. Но е факт, че компаниите доста са се засилили в тази посока. Физическите граници на класическите ускорители GPU, TPU са на ръба на производителите, което ги притиска много силно. Затова като размер на позицията, мисля, че диапазона между половина и 1% от портфейла е добра идея към момента, с някакъв хоризонт от 3 до 5 години и диверсификация на 3-4 от компаниите, като може би 4, две от основните лидерите с големи възможности и двете най-надежни по-новите компании, по-специализираните. Като си от това оставям една мисъл на ум да променя големината на позицията във времето, да добавя, като следя за технически апдейти, като подобряването на верността на изчисленията, увеличаване на логическите кубити и мащабиране. Много голяма полза би имало това, ако облачната инфраструктура бъде усъвършенствана, с растяща общност, с по-добра достъпност. Някои от компаниите, примерно, могат да въведат някакъв subscription, различни хора от всякъде да могат да ползват, да оптимизират и така нататък, което ще бъде много добре. Хора, това е по темата. Надявам се да ви е било полезно, да ви е било интересно. Накрая държа да ви кажа, че съдържанието на това видео е с чисто информативна цел и не трябва да се използва като финансов съвет. Всеки, който иска да инвестира на финансовите пазари, трябва сам да направи своите проучване и анализи. И така, успешна търговия на всички и до следващия път!